2 микрофона на касата, 2 микрофона на соло барабанчето, по един микрофон на тома, един монорум, оверхед и стереорум. Помещението е с доста сериозна площ, над 300 квадратни метра, и се старая по време на записа на барабани да използвам максимално това предимство. Ето как звучат оверхедите без никакъв процес. Микрофоните, които са използвани, са Artworks SV33, ако не се лъжа. Малко компресия. Съвсем леко, вижте, почти минимална. Използвам в случая този плагин, защото много прилича на звука на 1176 компресора, който е част от Channel Strip на Universal Audio 6176. Просто някакси съм свикнал на този звук. Ето го и самия еквалайзър. Без него. Ето как звучи само стереорума. Много малко компресия, почти незабележима. Може би за еквализацията трябва да се отбележи резонанса, който е някъде около 150 Хц. Другото особено е, че ако забелязвате тук, оверхедите са в противофаза. Просто за всеки следващ елемент от друмсета, който добавям, пробвам дали е в фаза или в противофаза. Ето оверхеда с стереорум микрофоните. Значи, кое е като часовник. Сега, тук вече става интересно с монорум микрофона, който, както се досещате, е компресиран до безобразие. Това е чистия му звук. И с еквалайзера. И тъй като микрофоните стереорума и монорума бяха разположени в полукръг около барабаните, съжалявам, че нямам снимки,
съвсем нормално и този микрофон също да бъде дефазиран. Ето как звучат. Между другото, микрофона, който е използван в случая е U87 с кръгова полярна характеристика, без филтър. Целта на тия 5 микрофона и въобще на цялата еквализация и така, минималистична компресия, която използвам с изключение на монорума, е да получа звука, който чувам, когато съм в помещението с барабаните. Тоест правя всичко възможно, за да получа естествения звук на барабаните в помещението и съм така доста доволен от резултата. Между другото, оверхедите са, панорамата е плътно вляво, плътно вдясно, като рум микрофоните отговарят горе-долу на положението, което са били разположени в самото помещение по време на записа. Без процес. Продължавам. Обикновено първо добавям соло барабанчето, което е толкова равномерно изсвирено, че просто се оказа, че няма нужда от никакъв компресор. И така звучи само микрофон. SM57 е микрофон, горния микрофон на соло барабанчето. Shure SM57. Барабанчето е Black Beauty. С еквализацията. Това са атмосферните микрофони и микрофона на барабанчето от начало. Сега ще добавя и паралелната компресия, което точно в този момент го правя и по време на истинския микс. В случая използвам този плагин на фирмата Waves. Все още не е сработил в тази част на песента. Започва да се усеща малко по-сериозна компресия към края. Но в, така да го кажем, в реалния живот за паралелна компресия използвам компресор Draumer, който ми е малко далече в момента и не мога да му видя точно как се казва, но е Draumer. Следва микрофона, който е поставен под соло барабанчето. На неговия канал има два плагина, тъй като звучи достатъчно добре микрофона, който е Shure Beta 57. Този плагин служи единствено за дефазиране на сигнала, за обръщане на фазата на барабанчето и съвсем лека компресия. Без компресор. И целият сет до тук. От начало.
Сега ще ви пусна и микрофона, вътрешния микрофон, който е поставен точно на отвора на кожата на касата. Малко странен еквилайзър, предполагам, но така ми прозвуча най-добре. Микрофона е Shure Beta52. С целият комплект. И паралелната компресия. Може би някое друго място от песента по-към. Ето тук от тия тонове. И една малка тайна, за да получите такава хубава дължина на чинела, е хубаво да компресирате по-сериозно поне някой от атмосферните микрофони. Най-често това е монорума. Ако имате втори стереорум, също не е лоша опция. Няма да ви губя времето с томовете. Еквализацията е, мисля, еднаква за всички. Почти еднаква за трите тома. Може би от начало. Пак ви казвам, опитвам се да постигна възможно най-натуралния звук, възможно най-близо до този, който чувам в помещението. И сега ще добавя и външния микрофон, който е последния микрофон за барабаните. Това нещо по време на микса обикновено го правя след като добавям бас-китарата, но в момента така не искам да ви покажа само звука на барабаните. За външен микрофон в случая използвахме FET47 Junior на Warm Audio, който не е точно копия на 47-ца, понеже тук имам истинска 47-ца. Не е точно копия, но е страхотен микрофон, страхотен външен микрофон за каса. Особено в такива песни, които са средно към бавно темпо. Ето еквализацията на касата. Пак може би ви изглежда малко странно, ще ви пусна само нея. Страхотно звучи за касата на микрофон. Ако еквалайзера ви се струва странен, това е защото еквализирам, когато всички канали са пуснати и се стремя да направя звука, който искам да чуя по този начин. Добавих и сламера, т.е. паралелната компресия. И нещо, последно, което е свързано с използването на ambient, на атмосферните микрофони. Обикновено те са най-автоматизираните микрофони. При микс използвам много автоматизация. Ако работя с Pro Tools, дори и изцяло с Pro Tools, без да използвам миксера, но и при смесване с миксера почти няма канал, който да няма автоматизация на нещо. За ефекти да не говорим. Атмосферните микрофони са много добро място за автоматизация, за създаване за развитие на аранжимента. Ето как, примерно, би могло да звучи началото на песента само с оверхеди. Някъде до първия куплет.
След това на първия припев би могло да се включват стереорумовете. Без тях. А на бриджа може да се включи и монорум. Понякога автоматизирам дори и втория микрофон на касата. Ето това е сета без външен микрофон на касата и бездолен микрофон на барабанчето. Сега ще ги добавя постепенно. Много ми се иска да имаше начин да ви покажа и как звучат барабаните, записани на нашата гордост, най-голямото момче или 24-каналния Штудер A80, но няма как да стане, трябва. Ако ви е наистина интересно, тук на място няма проблем да ви демонстрирам. Мога да ви кажа само, че дори тази на места не е чак толкова минимална еквализация. Почти не се налага еквализация и компресия. Да, може да се сложи, но вече е въпрос на вкус. Надявам се, че ви е харесало. Ако има достатъчно харесвания и коментари и гледания, ви обещавам скоро време да направя подобно видео и за всички останали инструменти. Steinway D, Rhodes Mark 8, а защо не и на кубетата, на усилвателите за китара, за бас китара и още за всички инструменти, които имаме тук в Vintage Sound Factory и начина, по който звучат. Благодаря ви за вниманието. Надявам се до скоро.